Господин Парамов, ще има ли драма с наложените санкции върху „Лукойл“? Вчера, между другото, километрични опашки от цистерни пред складовете на „Лукойл“ за горива, които ги пуснахме да ги видят хората. Аз не знам как ще реагират хората, които са ангажирани с голямото управление на „Лукойл“. Имам предвид схемата на Ротшилд, която е много по-тежка и много по-непознаваема за България. От гледна точка на цялата тази възможност Ротшилд да се намесят по-директно, по-точно и по-ясно, като заявят, че такава проба в момента не бива да се прави. Защо? Само да обясниме, че тук обяснявате на хората, че на практика „Лукойл“ не е руска собственост на 100%, а огромната собственост е на Ротшилд. За това става дума. И когато се забележат сериозни различия, които водят до негативен план и загуба на финанси, нещата отиват в другата плоскост. За рязкото решение или вземане на мнение, становище, което дава отрицание на това решение. С една дума, проблема с „Лукойл“ на Балканите и с някои организации, които са свързани с решението на Тръмп, в един момент може да стане неблагоприятно за Европа. За голямата Европа. Не става въпрос тук за други елементарни интереси. И от тук вече ще тръгне големия въпрос. Как да се разпредели моженето на тези, които управляват. Едни казват, че това е българска фирма, че в нея има 350 000 акции на български приносители, олигарси. Други казват, че са на разговор с Москва на 1000% сигурни, че ще преразпределят друга собственост. Трети казват, че видите ли, България няма достатъчно информационен ресурс, в който да преразпредели база данните, върху които се взема решението. И това. Аз обаче казвам, че проблема е свързан с управлението на големите пари в Европа и трябва да видят как Ротшилд ще решат въпроса с този проблем. Благодаря.